Велик народ, една вековна слава. История, написана с кръв, за робство в душите дотежало, кама и клетва, сребоверна кръст. Един завет, събран в три думи само: мъчение, търпение, борба. С една изкриса в жежка люта рана, възкръснала в знака свобода. С отекнало уръдие в Дъбрава, сред паметник, издигнат на върха, и знаме, чест и вяра не предало, сгравирани в плочите слова, с корица хляб, сцепена кът камък, пресъкнала в торбата на овчар, с въздигната икона сред жарава, в целебните ръце на Нестинар. С хайдушка песен екнала в Балкана, с пресвят олтар издиран манастир, с прикипнала молитвена камбана, в очите уморени на пастир. Един народ духа си не предава, в мъчение, в търпение, в борба. Смирен е той единствено пред хляба, пред капка в непресъхнала чешма. Милееш ли, родина, с душата, изваяна от пръсти на гранчар? Сред пепел ще откриеш и искрата, запалила в бъдещето фар. Когато със сълзи замесваш хляба по стръмните пътеки на света, където и да идеш, не забравяй, потомък си на българска земя. На 5 октомври 1912 година започва Балканската война. България свиква под бойните си знамена около 600 000 души. Геройството на Втора българска армия изумява света. 26 март 1913 година. Одрин падна. Над 4 минарета на Султан Селим се развяват българските знамена. Генерал Георги Вазов си спомня. Отвъд северния мост на Тунджа, пред временното комендантство, пропусках войските и ги благодарих. В една от стаите бяха събрани пленените турски генерали и щаб-офицери и гледаха на нашите окъсани, но пълни с военна гордост и мъжество войски. В същото време, други войски, обезоръжени и нещастни, вървяха на гъсти тълпи. Скоро доведоха и Шукри Паша. Поздравихме се. Предложих му да ме последва, за да отидем на Каика, където го причакваше с щаба си командующият Втора армия генерал Иванов. Това е вече сън. Сън чудесен. Сън наяве. Подобни сънища се повтарят след столетия. Радостта от победата е кратка. Когато пишете военна история, не обезглавявайте войските. Народът трябва да познава своите пълководци. Началникът е главата, а частта е тялото. Какъвто е началникът, такава е частта. Славата принадлежи на тялото, а укорът на главата. Няма лоши части, има лоши началници. Турция се връща Одринска Тракия. За чаканата свобода тракийските българи заплащат най-страшния дан – този на беженец. Прогонени от жестокото насилие, хиляди поемат към майка България. Можем ли да осъзнаем ние сега това, което са преживели нашите дети, прадеди, бащи и майки? Времето е кратко, но и повече да е. Как да стане това? Вземат най-необходимото. Почти цялата им покъщина остава. Вътрешно се надяват.
че може би някога ще се върнат по родните места, но това никога не се случва. Опитват се да вземат част от добитъка, но придружителите, които уж ги пазят, ги крадат. Турски войници по някакво споразумение са длъжни да ги придружават до границата, но често те са техните грабители. Занизват се дни и нощи на изморителен път. По пътя се оформят групи. Едни се движат по-бързо, други по-бавно. Това са и селници от цяло Одринско. В продължение на седмици се придвижват към майка България. Майки с малки деца на ръце и други по-големи, с последен дъх вървят, за да спасяват семействата си. Нощем спират, палят огньове за малък отдих. Бебетата кърмачета плачат, а майките не могат да ги усмирят. Често отговорниците на групите принуждават майките с малки дечица да ги изоставят, за да спасят по-големите си деца. Това за нас е история, но за предците ни изживяна истинска трагедия. Болка, която кътат сърцата си до края на дните си. Това са само прашинки от трагичните дни и нощи на нашите прадеди. Навлизат в българско изморени, ограбени, изтощени от мъчителното преселение. Всичко за тях е чуждо, непознато, макар и в жадувана България. Oh,